Здравейте хора, днеска ще играем Modern Strike. Всеки ден днеска ще играем Modern Strike, а всеки ден очаквайте по един видеоклип. И да, мисля утре да играя или на Minecraft или на Brawl Stars. И да, започваме. Тая игра днеска се изтегли, защото съм с нов таблет. И да. Имам собствен клан. Казва се на английски DJ69. И да, ако някой иска да джойне. Дайте лайк и се абонирайте за канала ми. То смах ми е добър Италия. Итали! Сам. Почваме. Няма да говоря, защото се фокусирам в играта. Мисля после да кача един видеоклип. Бонус от нея. На Грейс на Roblox. Ще играя Грейс. Те с какви оръжия имат? О, не изчезна. А не. Натрешница. Сега. Убима Тос. Тос с лука е много... Не лука ми, лъка. Убихме го. Я умре, бе. Взема. Сега съм... Не, победим. И то с катрешницата. Hello, motherfucker. С един удар само килвам. Сега играя цялото емо. Пускаме къде са тез. На един живот. Откъде бе? Ай, тут зарез лука. Къде сте? Пускаме тук. Hello, motherfucker. Бе. Много бавно бягам, бе. Откъде? То са слака. Ай, сега ще ме бия тук. Тук съм. Техния респаун пойт. Мисля да се стреля в Fortnite. Този таблет е към 500 гигабайт. Тази игра ми работи на 200 FPS. Това е лекичко. Айде, победихме. До 632 са казвам. Така. Ето ма. Сока. Също така играя Fortnite от лаптопа ми, той е геймърски. И мисля на 100 абоната направи giveaway към 2000 V-Bucks. Да, ще го направя. Имаме цел 100 абоната, ще има giveaway 200 000 V-Bucks. Защото аз имам към 10 000. За рождения ми ден, защото скоро мина. Един мой приятел ми подари гифт карта. Не гифт карта, тото и за PlayStation, но такава гифт карта с V-Bucks. И само ще една игра да изиграя. Айде! 15 левел. И аз само да видим тук. И какво му е новото? Нищо няма. Тук да. Не, това просто ми е любимото. Не искам друго. Те са шурикени. Ето ми куклана. Да, Дидо Ванката има рая, се казва. Сега ще го преминувам. Защото аз съм за Левски, ще го кръста Левски карти. Левска.
готово. Такова е някакъв при мен, Се джойнал. О, що е? Пак ти... после ще го правя. Сега видим, ако има ще паднем. О, то много тъп. Ако тук те застана, дето е квадрата, кашоничен, най-отляво отдолу, ще е хубаво. Там със снайпер. Само, че не съм сложил снайпер, ми взех помпата. Да. И само мога с минал, няма ми трябва. Сега почваме. Пак казвам, дайте лайк и се абонирайте за канала. Откъде бе? Чакай, имам идея. Ще си спра аутошота, аутошота, Ще стрелям сам. Пак съм най-добрия. Аре! Какво брата? Колко човека са те са, луц? Давай, тук 10 човека са събрали. Минимум. Колко са? Ай сега! Мамо, направихме къде нищо. Еше. А сега, какво правим ние, бе? Бом, между краката. Бом. Я умира, бе. Шкимпа. Ето като са. О, майко, то сме свали. И то сме... Како е? Брат, имах половин щит. Ето към един. Аз кижам горе на мапа. Криса! По неко бих. Ей, ти сте, бая. Какво да е? Я умирай, бе, мършо. Така видях хубаво оръжие. Ма то със сока е много опи. Няма да събера пари в купа. Гледай те стримата тапаци. Стоят на едно място, всеки стрелят. По някой биха. Взема сега едното и то с пистолета да му взема съм. С пистолет. Поне един удар ки убивам. Малко, защото един удар ки убивам. Сега. Криса! Майко. То скупих с лък. И то с другия слък има той. Окей, убихме го. Айде. Аре, бе. Окей. Къде сте? Един изстрел убих, не. Да, с един изстрел ки убих тези двамата. Не, те всякъде ма точат. С пистолета. Да, бе, брат. То силното играе с аутошот, както аз играх преди. Ела ти, бе! Мишки! Главата! Ох, мамо, то с катрешницата. Лад, откъде? Лад, къде съм аз, бе? Етка, ето гора. Гледай колко много хора има. То не може да се качи. 3, 2, 1. Ей! Загубихме, бе, брат! Как бе? 300 на 40! 2 кила ни е разликата! Да, бе! Our team lose.
хора, ще спираме и може по-късно да очаквате видео на Roblox на Грейс ще играя.